Вижте, това е моето мечек. Той се казва Муджи. И той е сладък. Той може да говори. Ма сега е болен. Болен ли си? Не може да говори, защото е болен. Сам може да я прави. Здрасти. Виж. Само здрасти може да направи. Друго нищо. Даже да говори, даже да мърда, защото той е болен. Като купя лекарство, ще отдам и той ще се оправи, ще говори така. Как сте? Здрасти. Ето така. Здрасти. И ще прави така. Здрасти. Муджи. Само и така може да направи здрасти. Само ето така, вижте. Видяхте ли? Сега вижте ушото. Това е той зайчето. Той иска да ви целува, ама той е болен. Той е умрял. Той сега ще умре, защото не мога купя лекарство. Аз казвам му утре, ма той иска сега. Сега, като го заспя, той няма да бъде болен. Нани, бебе, нани, вижте. Нани, бебе, нани. Сладко и добричко. Спинкай си добро. Спинкай си, бебчо. Кажи чао. Чао, чао. Кажи чао. Чао. Кой сте вие? Кажете ли кой сте вие? Кой сте вие? Кой сте вие? Ей, как се казвате? Аз съм красив самец. Как се казвате? Кажете ли? Кой сте вие? Как се казвате? Здравейте! Това е моята сестра. Това е моята сестра, по-голямата. Аз И съм тя е- моят брат. По-малко. Тя е на 10. Аз съм на 9. Аз съм направил лайв и сега ще ви го изпратя и надявам се да го сте видяли. И този е болен. Като го давам лекарство, може той да ще ви прави здрасти. И да ви питам, когато спратим този клип, Муджи! направете ни лайк нагоре и се абонирайте в канала ни. И ние сме в Англия. Нека да ви покажа нашата квартира. И вижте нашето легло. Хубав ли е? Чао! Да.